Инсталиране на камера за видеонаблюдение FipTech TF02. Започнете като влезете в Google Play или App Store и изтеглите приложението Tuya Smart. Отворете приложението и се съгласете с общите условия за използване. Натиснете бутона Sign Up, за да се регистрирате в приложението. Въведете имейл адреса си и потвърдете, че сте се запознали с политиките за поверителност. Уверете се, че е изписан правилно и натиснете оранжевия бутон Get Verification Code малко по-долу. Следващата стъпка е да влезете във вашия имейл адрес. Там ще намерите имейл, изпратен до вас от Tuya, съдържащ 6 цифри, които трябва да запомните. Върнете се обратно в приложението и въведете тези 6 цифри. На следващата стъпка трябва да въведете избрана от вас парола за профила ви в приложението. Имайте предвид, че паролата трябва да е между 8 и 16 символа, като трябва да съдържа поне една голяма буква, една малка буква и една цифра. След това натиснете оранжевия бутон Done. Позволете на приложението да има достъп до вашия телефон, за да може да ви изпраща известия. Сега е време да свържем камерата. Първоначално камерата трябва да бъде рестартирана. Това става като натиснете Reset бутона, който се намира в задната част на камерата, в близост до захранващия кабел. Задръжте бутона на камерата за около 5 секунди или докато камерата не издаде звук. Изчакайте около минута, за да може камерата да се стартира за работа. Обратно в приложението, в горния десен ъгъл натиснете бутона плюс. След това натиснете първия бутон Add Device и след това оранжевия бутон Continue и позволете на приложението да ви изпраща известия. Камерата ще се появи, след което вие трябва само да я натиснете. На следващата страница трябва да въведете паролата за интернет мрежата, към която искате да я свържете, след което да натиснете оранжевия бутон Next. Камерата вече е добавена и сега имате достъп до нея. Вие успешно добавихте вашата камера FipTech TF02 и сега имате достъп до нея от всяка точка.